Това е мигач. Имат го всички автомобили, автобуси, камиони, мотоциклети. По два – ляв и десен. За какво се използва мигачът? Подаването на мигач е много важно, особено в градската среда. Водача трябва своевременно да го подаде, когато има намерение да предприеме някаква маневра, да се отклони надясно, наляво, за да сигнализира останалите участници, дали са били водачи или пешеходци или други участници в пътното движение, за своите намерения, за да могат те да се съобразят с него, да го възприемат, за да не се стигне до конфликт и съответно до настъпване на происшествие. Както става ясно, подаването на мигач, особено в населено място, е много важно. Не всички водачи обаче го правят. Често по пътните платна наблюдаваме как автомобили се престрояват от едната в другата лента без никаква сигнализация. Други завиват или се отбиват от пътя, пак без мигач, а последиците от това може да са много лоши. Примерно подаден булевард, неподаването своевременно, дори да го нарека на мигач, биха довели до происшествие, т.е. при пристрояване на влизане от една в лента в друга или частично на влизане от една лента или в зоната на кръстовища, когато се извършва отклонение и завиване наляво надясно по друг път. Мигачите много често се забравят в малките улици, а там също има и други участници в движението. Според статистиката, неизползването на мигачите е сред 5-те най-чести причини за възникване на катастрофи. От пътна полиция съветват водачите да не забравят тази сигнализация. Маневра без мигач е отнемане на предимство. Използвайте го. Не отнемайте правото на останалите участници в движението да стигнат там, за където са тръгнали.